Вече всеки знае, че срещнахме лос на кораба, но на малцина е известно, че в началото Бетси и аз нямахме представа кой беше той. Пътувахме с кралица Елизабет, връщахме се от първата си обиколка на Европа. На втория ден се разхождах по палубата и попаднах на скривалището му, където беше изнесъл шезлонга си. Бяхме го зърнали веднъж и го включихме с Бетси в малката ни игра на кораба. Опитвахме се да познаем с какво се занимаваха спътниците ни. Щом погледнах гъстата коса, опърпаната му сива брада, пуловера и сандалите, наруших принципите си, като казах, че според мен е художник, френски художник. Бетси ми се присмя, защото отдавна се бяхме съгласили, че хората не винаги издават професията си. Каза, че е гръцки архиепископ или член на британския парламент. Когато налетях на скривалището му, той вдигна глава и така се намръщи, че заотстъпвах, като мърморих извинения. И тогава изражението му се промени. Чакайте, вие сте американец? Говореше добре английски и ме попита, мога ли да помогна в малкия му проблем. Искаше да знае дали има американски сенатор на име Болт, сиреч лодка, шип, кораб или ферибот. Показа ми корабната ежедневна кръстосовица, която се опитваше да реши. Седнах и се замислих. Дефиницията гласеше сенатор, който преминава през река. Спомних си за Форд, но нямаше пътник с такова име и изведнъж се сетих сенатор Бридж, т.е. мост. На кораба пътуваше мис Етелин Бридж. Бредатия ми приятел бързо попълни буквите в кръстосовицата, скочи от стола и излетя надолу по палубата. Не го видях до следващия ден, точно преди обяд, когато влезе в главния салон, хвана ме за ръка и ме отведе въгъла. Ето. В голямата си длан държеше портфейл от свинска кожа. Наградата. Спечелих я. Ти си виновен за това. Ела да пинем заедно по коктейл. Отидохме в кабинета му и той извади бутилка бренди. Представи се като Мусю Ролан и продължаваше да ми благодари за помощта при кръстословицата. После се заинтересува за мен и работата ми и му казах, че продавам горелки. Трябваше да обясня какво представляват и ме смая, че никога не е виждал горелка. Седяхме, бъбрехме, после ме попита, мога ли да пазя тайна. Сложих ръка на сърцето си. Аз съм лос. Разказах на Бетси всичко това. И след обед се качихме горе да поговорим с библиотекаря на кораба. Зададохме му няколко невинни въпроси и споменахме името Лос. Открихме, че новият ми приятел е, може би, най-известният жив художник. Библиотекаря намери книга за него с биографични данни и снимка. Споменаваше се, че внезапно се оттеглил на 53 години в една вила на Ривиерата. Не бил рисувал нищо години наред и заявил, че докато е жив няма да се докосне до четката. Бетси предложи да му изпратим покана в каютата му и да пием. Сприятелихме се и той призна, че мразил хората, защото са глупави и не могат да се разбират помежду си. Каза, че е живеел сам на Ривиерата и не се среща с никого, че е решил да пътува за Америка, където, както разбрал, хората са толкова глупави, колкото и на други места. Смяташе да прекара един месец в Нью-Йорк и Бетси го покани да ни посети някой уикенд. Лос пристигна с обедния влак в събота и аз го посрещнах на гарата. Бяхме му обещали, че няма да има други гости, че ще изпълним желанието му да остане в тайна и че няма да се опитваме да говорим с него за изкуство. Като излизахме от гарата, го попитах, иска ли да се занимава с крикет, плуване, разходка в гората, но той отговори, че просто желая да си почива. След обед седяхме. Лос погледа по телевизията игра на топка около 5 минути и тъй като не можа да разбере смисъла на тази игра, заведох го в сутерена да му покаже една горелка. Повечето време седяхме и си говорихме.
На другата сутрин се събудих в 7:30 и след като закусих, се сетих, че имам работа. Зеленчуковата ни градина е покрай гаража с бяла ограда от колове, която сам сковах преди 5 години. Спретната бяла ограда, високо около 1,20. Тази градинска стена е гордостта и радостта ми и сега се нуждаеше от пребоядисване. Исках да свърша с работата. Изнесох кофра наполовина пълна с бяла боя, четка и стар кухненски стол. Седях и разбърквах боята, когато чух стъпки и Лос се изправи пред мен. Закуси ли? Той отговори, че сега приготвят закуската. Казах му, че съм решил да боядисвам оградата, но ще отложа за друг път. Накараме да продължа. Взех четката, но той я грабна от ръцете ми. Първо ще ти покажа. Аз не съм Том Сойер. Не търся някой да боядисва оградата. Оставих го да довърши 2 стълба, прекъснах го и се присегнах за четката. Нататък аз ще продължа. Не и не. Няма да закусвам. Ще довърша оградата. Започна да протестирам, но той не откъсна поглед от работата си. Аз влезох в къщи и се оплаках на жена ми. Много добре знаеш как ми се боядисва понякога и какво е отношението ми към тази ограда. А той пристига, грабва четката от мен и ако не го спра по някакъв начин, ще довърши цялата ограда. Беци се засмя, каза ми да го оставя. Нека да я боядиса, що му е приятно. Хванах пак неделните вестници, но от време на време излизах и го наблюдавах. 3 часа се занимава с оградата. Боядиса и 4-те й страни. Трябваше да го видите, когато зави около къщата и се запъти към терасата, където седях. Целият беше изцапан с бяла боя и сияеше. Боядисах я. Беше щастлив като дете, което има нова ракета, и сърденето ми мина. Заведеме да проверя работата му. Накараме да я погледна отдалеч. И после да се доближа и да разгледам коловете. По едно време след обед ме попита дали Чапакуа е някъде наблизо. Казах му, че е съседния град. Заинтересува се, чували ли сме за Герстън, скулптор. Разбира се, че го знаехме, а Лос каза, че го познавал от едно време, когато бил в Париж. Искаше да се свърже с него по телефона, ако може, разбира се. Набрах Герстън, но той говореше френски и не разбрах нищо от разговора им. Вечерта Лос тръгна за града, на гарата разтърси ръката ми и каза, че съм прекрасен човек, че с години не се е забавлявал така и би желал да отидем с Бетси в Ню-Йорк някой път и да вечеряме с него. Не се обади и не чухме за него нищо 10 дни, когато историята се разчу в нюйоркските вестници. Някакъв кореспондент на Ривиерата разбрал за тайното пътуване на Лос до Ню-Йорк, обадил се в службата си и го открили. Отначало отричал, после е признал, че той и дал интервю. Към края един пасаж съобщаваше, откакто е пристигнал, Мусил Лос е прекарал времето си в Ню-Йорк, с изключение на един уикенд в дома на семейство Грекс в Норт Уестчестър. С тях се е запознал на презокеански кораб. На другия ден, докато продавах горелки, вкъщи пристигнали един репортер и фотограф и Беци ги посрещнал. Искали да знаят най-дребният детайл, всяко движение на великия художник, всяка негова дума и естествено Беци им показала оградата, казала им за нея. Снимали я, кофта с боя, четката и на сутринта във вестника се появи нов репортаж. Беше дълъг, в хумористичен дух, а заглавието гласеше «Лос отново рисува». Цялата тази история ни попритесни, но нямахме много време да мислим за нея. Същия ден пристигна развълнуван дребен човек в лимузина с шофьор. Скочи от нея, втурна се към мен, хвана ме за ръката. Къде? Къде е оградата? Някой друг идва ли е тук? Вече, покажи ми оградата. Най-после ми обясни, че господин Вегаро от галерията Милърд и иска да види оградата, която Мусил Лос е боядисал. Застанах пред нея,
Пляскаше с ръце и възклицаваше: великолепно! Великолепно, великолепно. Превъзходно, превъзходно, господин Грек. Бих искал да купя оградата. Ще ви дам $500 в брой. Още не беше свършил, друга кола изсвистя по пътеката и двама мъже изхвърчаха от нея. Тичаха към нас, като махаха лудо с ръце. Спрете, спрете! И тримата ме наобиколиха, викаха, жестикулираха. Самия аз повиших тон. След като отихнаха, се оказа, че двамата са от галерията Уидикъм и също искаха градинската ми ограда, защото била боядисана от великия лос. Вие сигурно сте пияни или луди, а може и двете. Вижте какво, господа, аз съм бизнесмен, правя горелки. Нямам понятие от живопис и картини, но знам нещичко за боядисване на ограда. Едно муле може да държи четката с зъби и да свърши толкова добра работа, колкото и лос. $1000 за оградата! 1500! Чакайте. Започвам да мисля, че говорите сериозно. По какъв начин ще спечелите 1500 от тази ограда? Господине, разбирате ли, човече, че оградата ви е истински лос? Разбирате ли, че някои от най-богатите хора в тази страна са колекционери на лос? Господа, вижте, оградата не се продава. Поне за сега. Нужно ми е време. 3000! 4000 долара. Ето още едно пътуване до Европа. И все пак исках да помисля. Казах им, че ще реша в следващите дни. Беше лудница. Трябваше да прекъснем телефона. Обаждаха се от Детройт, Индианополис, Атланта, Сент Луис. Най-малко 10 галерии и музеи изпратиха техни хора. До края на втория ден ми бяха предложили 25 000 долара. На следващия 50 000. На четвъртия ден помолих местната полиция да блокира пътя до нас, защото всякакви диваци тичаха през градината ни. Почитатели на лос, репортери и фотографи се стичаха от всички страни. Пристигна и Герстън, скулпторът от Чапакуа. Мина свободно покрай ченгетата, защото го познаваха и с широка усмивка се представи. Толкова много се забавлявах, докато четях за вашата градинска ограда, че само дойдох да посетя мястото на престъплението. Решихте ли какво ще правите с нея? Бях истински щастлив, че дойде земляк, който разбираше и с когото можеше да поговори за изкуство. Той ме убеди да не продавам още оградата, а да я предоставя на музея Палмър в Ню-Йорк, където ще изложат за няколко седмици. Любопитен съм да видя как хората ще реагират на това. Чуди се дали ще проявят толкова интерес към тази тема, отколкото галериите. Герстън ме осведоми по целия въпрос. Каза ми, че една от причините за вълнението сред колекционерите е, че лос никога в активните си години не е рисувал с бяла боя. Музейните работници дойдоха с голям фургон. Бригада от 7 мъже и много внимателно и предпазливо изтеглиха оградата. Закараха я в Ню-Йорк и я поставиха в голяма зала на музея Палмър. След 2 дни отвориха вратите за посетители и аз също отидох да видя. Стотици хора се тълпяха и не можах да не се разсмея, когато видях оградата си, оградена от друга преграда. От време на време Герстън ме извикваше в Ню-Йорк. Съобщаваше ми, че всеки ден посещението се увеличава. Изложбата се закриваше в неделя. Усмихваше се хитро, когато го срещнах в фоайето. Дръж се, Грейк, защото след малко може да получиш шок. Заведе ме в залата, където беше показана оградата, и аз се стъписах. Беше разрушена, нарязана на парчета, които бяха наредени около стените. Не се тревожи, забележи, че всяко парче е точен квадрат. Общо са 30. Ела, сега да ти покажа нещо. Той се приближи до една от секциите, наведе се и посочи в единия край на стълба. Клекнах и видях дума надраскана с черна боя в долния край. След няколко секунди я разгадах. Беше подписа на лос.
Не разбирам. Защо? Какво? Къде е той? Лос отплава обратно рано тази сутрин, но снощи дойде тук и се подписа на всеки кол. Сега наистина има какво да продаваш. Наистина. Под ръководството на Герстън бяха продадени 29 парчета за месец и средната сума за едно беше $10 000. Имаше купувачи, които умираха за последното парче, но аз не исках да го продам. Сега то виси в всекидневната и, повярвайте ми, настройваме сантиментално. След като всичко приключи, един ден се отбих в дома на Герстън. Седнахме на чашка и се заговорихме за Лос и оградата. Той наистина ви харесваше двамата с госпожа Грек. Нямал е и най-малката представа, че ще започне такава дъндания с оградата, но щом тръгна, страшно се забавляваше. Никога не съм го виждал да се смее толкова шумно. Негова беше идеята да нарежем оградата. Бях с него в събота вечер, когато надписа парчетата.